в Закона за защита на класифицираната информация е дадена дефиниция за национална сигурност. Казвам се Мадлен Кирчева и няма да спра да се боря за запазване на българската територия и за съхранението на българската народност. Национална сигурност, там е казано съвсем накратко: запазване на териториалната цялост, запазване на конституционния ред, запазване благосъстоянието и повишаване на това благосъстояние на българския народ. Вие, господа, които 24 години сте в управлението, и вие, господа, които лапате с външно финансиране, и организации, вие не знаете българския народ как страда и как измира. Не може да го почувствате. Вас не ви боли, но нас ни боли. Господин министър, той е геноцид, който се извършва 24 години над българският народ, най-вече с икономически политики и инструменти, с тотален психически терор върху българското население. Това е второто деяние – психически терор. А първото деяние като геноцид, определено от Конвенцията за предотвратяване и наказание на престъплението геноцид, е създаване на условия невъзможни за съществуване на дадена етническа, културна, социална или религиозна група. За българската народностна група се провежда геноцид 24 години. Възпрепятства се раждаемостта. Какво ще направите вие, господин министър? Моля, спрете геноцида! Мъкнете! Суверена говори! За геноцид давност няма! Запомнете го! Няма!